скъпи Weblock 7, аз съм Гошо Геймър. Сега ще ви покажа някои неща на Майнкрафт. За начало ще си взема една кирка. И днес малко ще покопаем. Ето, ще си избера това, примерно, защото аз съм на по-нагоре, може да има нещо. Дупка. Разлика между купчета. Още има разлика. Може да ми буфнем някъде. Сега ще има тази разлика. Вау, ето, казах ви. Може да попаднем. Ето, това е метал. Използвайте го и от него трябва да си направите една пещ от камъните. Трябва да си направите една пещ, че да и там след това ще си можете да си направите каменна кирка, например. Каквото ви допадне. Ето, това са въглища. Аз много обичам да копая въглища. Те може с много. Ето, още има въглища на тук. Ето, сега пак намерихме метал. Ето и още. Не трябва много да се отказвате, защото на малко разстояние от вас може да има. Трябва повече да копаете. Така ще си включа нощното виждане. Че да не слагаме факли, че не е забавно. На този периметър няма. Така. Ето я дупката, на която сега отиваме. Вижте колко много неща намираме тук. Защото аз преди малко направих този свят и не съм мърдал. От родно там, откъдето сте се родили, трябва да си го отбележите и копайте надолу. Надолу или на 12 купчета разстояние. Защото то може да има всякакви неща. Ето, разбира се, скелет има. Ето, убихме го. Така, ето го металът отново. Това е метал. Това е гранит, но той не е особено полезен, той за нищо не ви служи. Така. Ето го и златото. То се копае с метална кирка. Не с кълдарамена, ето сега ще ви покажа. Не с кълдарамена, ето такава каменна кирка, а с ето такава желязна кирка от желязно ключе. С него се копае златото. Ето още метал. Или айрон, както го наричате. Ето, много е тук. Металът. Така. Мисля, че тук имаше още. Ето това са въглища. С тях можете да си направите факли. Нали, една пръчка и слагате отгоре в крафтинг тейбъла. Слагате отгоре въглища. Ето. Повече така. Има повече. Внимавайте, че може да ви посрещне лавата, която аз доста я мразя. Защото като почне да копае някоя мина и той идва лава и аз не мога да си изкопая
богатство, нали? Ето, тук отново има. Ето на такива места, например, ако се срещне водата с, нали, лавата, ето вижте, сега ще стане обсидант. Не, стават кълдърани камъни. Стават камъни. Защото трябва да е лава и водата да дойде при нея. Така се здобивате с обсидант. Ето, тук има и водния извор. Ето сега аз го спрях. Сирена. Но те го възвърнат отново. Просто това е гадно. Ето аз, например, ще го възвърна отново. Като му слагам скофа сега, много да има избор. Ето, въглища. Колко много въглища тук има надолу. В мините има много въглища, да ви кажа. Така че повече копайте. Ай по високите планини пак има отвътре в тях. Пак има много. Така че в Майнкрафт много трябва да копайте и да имате мини. Защото без мини не отивате никъде. Трябва много копаене в Майнкрафт, ако сте на, особено ако сте на сервайвър, трябва и търпение, защото там ми се копае по-бавно. Ето аз тук съм на креатив и бързо го чупя. Нека да не го оставяме, да сме с... защото ние търсим нови. Нали? Ето много копане, намерих желязо. Повече копане, намерихме и желязо. Много се намира. А скоро можем да намерим и диамант. Просто диамантите се намират по-трудничко, защото те, нали знаете, по-редки са. А емералд, мисля, че знаете какво е емералд. Но аз все пак ще покажа за тези, за които не знаят. Емералда, ето, той е смарагд, това е смарагд. Той се намира много по-трудно от диаманта. Това е призмари, тук. Но това ще ви го показвам, когато му дойде времето, нали? Всичко трябва търпение. А и каналът ми Gofi Gamer е създаден от малко време. Не като вече 2 години да съм и да правя клипове. Ако не можете да си намерите и тогава с определено нагоре копая на креатив. И в скоро време излизам. И ето ме. Аз се възродих. Така, когато си давате нов свят, например, бонус съндък, си го правете, за да ви даде ето тези. Ето тези неща дава и са полезни.
Помагат ви. Така. Ако видите, че някъде има сияние или е лава, или е нещо друго. Но в този случай, което току-що видяхме, че има светене, особено към такива места, много очевидно да има лава. Ето ви оксидант. Сега ще видите да спрем течението. Ето го оксиданта. Оксиданта стана навсякъде. Някой си пати боя. Опа, хайде умря. Така. За които искат да си енчантват нещо, може... Сега ще покажа лък как и да си енчантвате. Как може да енчантвате. Ако ще е чародейска маса, ще ви трябва това, азурит, ако е чародейска маса. Ако е с наковалня, ще ви е нужно омагьосана книга. Това са, ето ги, всичките омагьосани книги, зависи с какво искате. Мощ 5, например, ще взема този. И ви трябва някакво оръжие, нали? Аз ще взема един диамантен меч, за да покажа. И лък не съм показвал как се прави, и сега ще покажа на незнаещите. Ще ви трябва връх. И нека с мъртви. Така. Лък се прави по много лесен начин. Значи влизате в работната маса, crafting table. Правите по този начин, ето така. След това се извръв. Не. Точно сега не мога да се сета. В следващия епизод може би ще ви покажа как се прави лък. Така. Чародейска маса. Чародейска маса се енчантва много лесно. Слагате си диамантения меч тук. Може да си го енчантвате и така. Но аз определено слагам азурит. За да се напълни всичко. Ето отблъскване и наказание отблъскване. 7 щити от атаката. Диамантен меч. Enchantment. Така. С накования. По-добрия начин. Се енчантват много лесно. Слагате да е обикновен диамантен меч, какъвто и да е. Слагате омагьосаната книга и се получава диамантен меч. Enchantment. Разбира се, виждате, че сияе диамантен меч. Сега да видим колко е добър. Срещу зомби.
бягна много бързо. Ето, идва да се бори. Ще загуби и загуби. Така. Лазуритната руда. От лазуритната руда получавате ето тези. А от този лазурит се прави, лазуритния блок се прави от лазурит. Не се сещате. Чакай. И се прави така. И трябва 2,9. Така. Трябва 2,9. И да запълните всичко. И лазуритен блок се получава. Разбира се, на мен е безкрайно. И ще ми го дава безкрайно. Ето колкото и искам. Но на Survival трябва да не е безкрайно. Един лазуритен блок е само за 1 стотинка. Така. Ето тук е стигнала водата и вижте какво се е получило. Чакай, тук е стигнала водата и се е получило оксидант. Ето оксидант. Ето откъдето някой крипър си пати да бъде опухнен. А от крипърите получаваме барут. От пайците получава връх, но той падна в лавата. Така. Да видим сега. Това не е дълбоко тук. Тук има места, където е дълбоко. Сега ще ви покажа как може да си отоплявате вода. Басейнче с отопление. Може да го направите прозрачно, може и не. Аз определено правя така. Хоп. Хоп. Тук взимам един камък от ада. Правя така. Хоп. Хоп. Взимам една запалка. Забравих. Трябваше да ви покажа как се прави запалка с кремък и желязно кюлче. Много лесно. Ето работната маса. И ето така по много лесен начин се прави запалка. Така. Тук го палим. Но внимаваме да не запалиме тревата, че става поразия. Ето тук то гасна, защото виждате как е по положение. И това то гасна. Така. След това отстрани ако го прави, сега ви го показвам в малки размери, за да не се бави клипа. Малки размери е. Така го ограждате отстрани. След това хоп, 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 хоп. По този начин си правите джакузи.
Нещо като джакузи. Хоп и вижте. Така. Това беше от мен. Абонирайте се в Гошо Геймър, в YouTube, главни букви. Това е каналът ми, Гошо Геймър. Абонирайте се в клиповете ми. Аз в същото време ги разпространявам. В следващия клип ще ви покажа също как да си направите къща от гърби. Ще направим една, за да видите. Ще направим на няколко етажа, а така ви е по-лесно да си направите стаи. Довиждане, това беше от мен.